Хубаво си, татко, вино, име сладко, земя рай, сърце младо и невинно, за теб талепката и гарай. Мили ми са планините, и на север, и на юг, драги ми са равнините, набраздени с наши пул. На уста ми сладка дума ще да бъде този кът, дето дуне варвар струма и марица си тъкът. Торна небо, ясно слънце, торна очи, свят живот. Ще обичам аз от сърце тази земя и този народ. Браво!